ходиме във водата. С тениска, защото мразя да... Маля да не си намокри телефона. Така и така има много, ама не знам как да си отвори юткана. О, колко добре. Майко, Ана майко. Маля, ще попадна с другата ръка. Бате, what the fuck направих? Брате, what the fuck? Седем, 6, 7 часа ще пуснем маркучето. Тук сега е бая такова. Топло за маркучето. Аз имам вода. Вана. Еми, чао хора!